Здравей, Гала, идваме при тебе. Здрасти, Гала, идваме да говорим за черешката на тортата, за всички купища храна, които сготвихме и лука, който аз нарязах. Нали? Аз нарязах също един куп други работи, вече не си спомням какви бяха. И за какво? Имам да разказвам за едни пътешествия с фондацията в Австралия, Нова Зеландия, Тасмания. Точно така. И също ще кажем за новото представление, което скоро ще има премиера в нашия театър Зад канала и за прекрасния режисьор, който работим в момента. И бързо, бързо, че закъсняваме вече. Идваме. Бързо, бързо ги чакаме Иван Лечев и Жени Александрова. Нямам търпение да дойдат. Тази седмица ще им се радваме. Вече сте видели от снощи в черешката на тортата. Днес ще издадат малко от това, което са направили. Предполагам, че са се справили прекрасно. Иван е ветеран, беше спечелил предишната черешка. Така че имаме много неща, за които да си говорим. Сега обаче ще поговорим първо за нашето красиво момиче Деси. Красива, красива, но пак иска да се променя и да се прилича на ето тази американска реалити звезда Ким Кардашиан. Знаете, че трансформацията на Деси вече започна преди известно време и най-тежката част от нея мина само преди две седмици и беше направена операция на брадичката от доктор Илю Стоянов. Конците вече са свалени, махнати са превръзките. Днес ще продължим. Следващата стъпка е поставяне на филари в лицето на Деси, но нека преди да я видим наживо и да разберем точно какво ще се прави днес, да си припомним през какво мина досега Деси. Американската реалити звезда Ким Кардашиан е идеалът на милиони момичета по целия свят за красива, успяла и популярна жена. Тя има над 100 000 последователи в социалните мрежи, които и подражават и искат да приличат на нея, но само една от тези нейни последователки се престраши да предприеме цялостно преобразяване на собствената си визия, за да прилича на своя идол. Деси Павлова от години мечтае да се превърне в българската Ким Кардашиан, а мисия Красота сбъдва нейната мечта на живо пред очите на телевизионните зрители. Хайде да поканим. Хайде да. Кимоманката Деси Павлова. Ела сладурче сладко. Мисия Красота, започваме нещо невиждано и неправено в телевизионен ефир. Нашата любима Деси ще се промени и ще заприлича на Ким Кардашиан, твоя идол, вече от доста време. Аз се влюби в нея, как стана? Значи цялата история е такава, че преди 7 години аз бях в университет в Щатите и нейното реалити шоу започна тогава. Специално мен ме спечели с това, че беше много естествена. Тя е холивудска звезда, идва от холивудско семейство и допусна камерите да снима такава, каквато е в истинския живот. Всъщност нещо, което според мен е превърна в още по-голям хит. Дори днес вече си слагат импланти, за да имат нейните така, задни части. Тя преди... малко да взе на по-друго ниво вече, нали, една от нейните тенденции да промотира това кръв. Тяло. Аз искам да бъда модерна жена и нямам нищо против да следвам нейните тенденции. Започваш да носиш тесни дрехи, без да се притесняваш, да. Там боядисваш косата. Точно си така. Съвсем черна, каквато е нейната. Да, започна да нося тази тъмна коса, тъй като аз по принцип си имам тъмна коса. Но нещо друго най-така силно ми направи впечатление. Както казах, всички американци забелязаха моето лице колко е по-различно и колко е по-кръгло, по-балканско. Аз тогава съзнах, че не си харесвам брадичката. Защото наистина по-широко ми е лицето в горната част и за съжаление тук се смалява. Той... Да, с грим да. Постигнах ефекта, нали, да, ето може да видим снимки, с грим постигнах ефекта, нали, да догоня този имидж, който, нали, и Кардашиан промотира. Но брадичката наистина ми остана един комплекс, който не можах да го преодолея. Най-напред промяната на Деси започна с оформяне на тялото под ръководството на фитнес-инструктора Кристиан Масларски, който изготви за Деси специална програма. Трябва да съберем повече талията, за да може да акцентираме на дупето. Тоест, да, ставайки кое... по-тънка талията, да, ще изпъкне, да, тази, да, част, което е секси. Защото според мен, да, Ким, понеже не е могла да намали талията, си увеличила пък дупето. Може би там е била друга промяната. А какви групи ще се тренират при нея? Ще точно как ще протичат? Ще тренираме цялото тяло, високоинтензивни тренировки. За мен е важно добре балансираното и добре разпределено хранене. Решена да сбъдне мечтата си, Деси спазваше режима и тренираше активно в продължение на месец. За отслабване на лицето и подчертаване на скулите като тези на Ким Кардашиан, Деси се подложи на процедури за премахване на мазнините по лицето с помощта на радиочастотен лифтинг, а после дойде и следващия етап в преобразяването на Деси. Срещата с пластичния хирург доктор Илю Стоянов, който направи първата консултация с Деси за предстоящата пластична операция на брадичката. Има някои неща, които според мен е хубаво да се направят. Едно от тях е това. Тази ментопластика, т.е. операция на брадичка. Сега, ето това разстояние от тук, от скулата до тук, е доста широко в съответствие с ширината на брадичката от тук до тук.
Тази брадичка би трябвало да започва някъде от тук и някъде от тук. Това нещо трябва да бъде пълно и да бъде издадено около 3-4, да не кажа и 5 мм по-напред. Дайте да видим най-важното – имплантите. Това е един специален модел имплант, който от вътрешната страна, не знам дали се забелязва на камерата. Малко грапав изглежда. Той е орелефен. Да. Точно да, така, изглежда грапав. За да може тези малки грапавинки да зараснат за долната челюст. Най-голямата, най-високата част е в средата, за да може едната брадичка отгоре също да имаме известна степен на увеличаване. И той ще легне ето така. Съвсем скоро дойде и така дългоочаквания момент – операцията на брадичката на Деси. Мисля, че скоро ще заспа, усещам вече. Какво усещаш, Деска? Я брой. Качета се видим след някой час. С този разрез ето тук, който ще бъде 2 см, от тук се влиза. Прави се този тунел, както е начертано. Да. Отлепва се тази надкостница. Здравата. От коста. След което същото нещо се прави в другата посока. Тунела трябва да бъде 2 мм във всяка една страна, по-голям отколкото ще бъде самият имплант. Направихме вече джоба, той стига ето така до тук. Сега единственото нещо, което остава в операцията, е да фиксираме импланта ето за този период, ето тук, за да остане импланта ето в тази позиция. Операцията на Деси премина без никакви препятствия и още на операционната маса тя вече изглеждаше щастлива от направеното. Деси се събужда гала в момента, както вече сте забелязали. Абсолютно всичко е финализирано, дори се вижда разликата в брадичката й. Докторе, как премина всичко? Всичко мина гладко, с други думи, така както трябваше да мине. Джоба стана елегантно, без никакво кървене, влезе импланта, много добре. Мисля, че ще има достатъчно добър резултат, за да прилича, хайде не на 110, но на 101% на Ким Кардашиан. На втората седмица, максимум третата, ще видя как става възстановяването, ще свалиме тези укрепващи превръзки. Това е една маска, която тя ще носи в продължение също на тези две седмици. Без да я маха изобщо. Ами, не би трябвало да я маха. Ще е необходимо ли нещо допълнително да се прави, доктор Стоянов, около самия имплант, филъри, някакви други неща или не? Няма противопоказания да се прави всичко, което тя сметне за необходимо да прави. Може да прави филъри, може да прави абсолютно всичко. Деска, привет! Виждаш ли ни? Ето, Деси маха гала, тя си е вече контактна. Предполагам, че все още е за мана, разбира. Да, разбира се. Разбира се. Това, което ще се случи, тя няма да си спомня за тази ваша среща и за това, че ви е махала. Само няколко дни след операцията Деси гостува в студиото, за да разкаже как се чувства и доволна ли е от резултата до момента. Много се радвам да поканя на кафе нашата героиня Деси! Сладкия ми телетевис! Как се чувстваш, като се гледаш? Като гледаш операция. Все едно, тялото ми, духа ми се отдели от тялото ми. Много странно. Превръзката. Това е... Много фешън. Много ми е модерна. Да. Знаеш ли, на самата операция се чувствах като на малко парти. Бяха толкова много хора с мен. Какво беше първото нещо, което направи? Взех си телефона си, направя едно селфи. Пратих веднага селфито на моите приятки, на майка ми, за да се успокоя, че съм добре. Значи, още болница. Аз болка след операцията, след пойката нямам. Мисля, че искаш да си правиш и филари, ако не греша. Точно така. А защо реши за филарите? Ми, защото направихме една консултация с доктор Денкова, тъй като моите устни нямат нищо общо с Ким Кардашиан. Боже, какви сте красиви устни. Да, те сте хубави. Аз просто имам този венерения връх, моя не е толкова заострен, колкото бих искала. Хайде сега венерения връх. И защото самите краища. Да, това е венерния връх тук отгоре и самите ми устни надолу идват. Моята промяна може би е много стряскаща за много хора, се чуят защо го правим, но аз държа да кажа, че аз съм човек, който винаги върви против стереотипите, нормалните неща, така че аз тръгвам точно с този стереотип, с бъдното на една мечта. Аз да покажа на българките, че каквото човек да си помисли и да си помечтае, може да стане реално. Днес Деси вече е премахнала стягащата маска за лице, доктор Илю Стоянов свали и конците й, а сега предстои следващата крачка по пътя на сбъдването на мечтата й да бъде българската Ким Кардашиан. Оформяне на лицето с филари. Как се случва процедурата и как чертите на Деси ще се оформят съвсем като тези на реалити звездата, ще разберем сега на кафе. Точно така, Зейнеп и Деси вече са в кабинета, доколкото знам, на доктор Илю Стоянов, поне колегите така ми казаха. И сега ще ги видим. Здравейте, здравейте!
Гала, привет и от нас. Точно така, вече сме при доктор Илю Стоянов. Боже, деси, ти, както не, виждате, чакай. Без лепенки. Без лепенки, сега я виждам, ти я гледаш от дълго време. Деси, ти си прекрасна. Доктор Стоянов, поздравление. Гала? Наистина ни е много хубаво момичето. Благодаря, Гала. Поздравявам всички в студиото и пред екраните. Аз искам да чуя обаче, де си харесва ли се? Деска, харесваш ли се? Аз се харесвам страшно много. Аз се наслаждавам на тази брадичка вече повече от няколко дни, защото аз махнах маската. Както не знам дали се и вижда, то вече много малко от оци останаха. Почти няма никъде нищо разранено или стряскащо или плашещо. Може ли да се обърнеш така леко да. В профил? Да, аз не знам кой профил ми е по-добър, но сега не мога още да преценя. Но ето така, може би... Да. Не знам от коя страна има малко повече от тока останал. Десния от лявата мисля, че да. Има още малко от ток, докторе. Ето тук има малко повече от ток. Вие ми кажете от медицинска гледна точка, доволен ли сте, всичко наред ли? Медицинска. Аз от естетична гледна точка съм доволен. Вижте, това си е операция, която е така супер остеален джоб, нали, това, което говорихме и така нататък, но с две думи, нещата не стават за 5 дена и за 10 дена. Тази тъкан все още е малко твърда. Трябва да мине време, да се успокоят нещата, да омекне всичко до това нещо. Тя и тогава ще придобие така окончателният овал на лицето и на брадичката, но ако забелязвате тази гънка, ето тук, която преди беше много по-дълбоко изразена, точно сега така, е едва забелязваща се. Да. Сега тук е малко по-твърдо, може би, сега какво да ви кажа, и ние сме хора хирурзите, тук съм го зашил малко по-здраво, от другата страна малко по-нездраво, но това няма практически никакво значение, защото този отток, като спадне всичко до това, ще се уеднакви. Сега, тя има и една друга специфична особеност, че брадичката беше прекалено остра, а ето в тази област на лицето да. Има малко повече тъкани, отколкото би трябвало да има. Сега, това нещо вече в ръцете на един опитен дерматолог би могло да бъде изравнен. Тоест, прехода между тази част, ето тук на долната челюст, и брадичката може да бъде изравнен. То, между другото, същото нещо е и от тази страна. Защото импланта стига ето до тук. Но ето от тук нататък, където е меките тъкани в областта на долната челюст, в областта на дъвкателната мускулатура, има един малък преход, може би около, фантазирам, един квадратен сантиметр, който би трябвало малко да се тушира. Тоест, да бъде малко по-плавен прехода между тази и тази част. И естествено тази маничка такава хлътнатина тук да се... Дори ми изглежда симпатична тази хлътнатина. И на мен ми харесва. Но Ким Кардашиан я няма, разбирате ли? Ето това е проблема. Тя, мен ако ме питате, тя си е симпатична като цяло и всичко е наред, но нали, гониме някакъв ефект, с който да се доближим до... До Хикс. Хикс човек, Ким Кардашиан. Някакъв компромис не може ли да има? Гънчицата не можем ли да оставим лекичко? Може да я оставите, Гала. Това е въпрос на решение и от нейна страна най-вече. Аз за това не я питам. Не може ли? Деси, как компромис. Аз цял живот си имам тази гънка. Искам да се видя един път без гънка. Деси е решила тотална коренна промяна. Да. Гала, между другото, аз всеки път го споменавам това, защото не знам наистина доколко успява да се долови от камерата, но въпреки, че доктора така изтъкна някои детайли, които долавя, искам да ти кажа, че на мене като абсолютно непрофесионалист с просто око, ми се струва, че ето тук, като спадне съвсем леко тази все още подотина, въобще брадичката си изглежда абсолютно перфектна, естествена. Деси, може ли леко да я повдигнеш, за да видим все пак разреза отдолу, за който по време на операцията си бяхме говорили? Боже, разреза все още не е напълно зараснал, има една много малка коричка, но той ще избледне някъде чак към 5-6 месец, дори и по-късно. Ма той сега е почти... Така че ние окончателният ефект на тази операция го очакваме към 5-6 месец. Ето това е, че такива предавания на живо носят известен риск, когато се снима пациента, той да не е с финалният резултат. Така, докторе, но за също абсолютен финален резултат ще ни помогне Деси, както знаеш, след малко и доктор Денкова, прекрасен дерматолог, с който Гала, доктор Илю Стоянов работят заедно в екип за постигане на визията на Ким Кардашиан.
Благодаря ви, докторе. Сега предлагам Деси да тръгваме към доктор Денкова надолу към кабинета. Хайде с нас. Хайде, и Гала, нашите зрители вероятно си спомнят, преди няколко седмици доктор Денкова беше специалистът, който направи тази процедура с отслабването на лицето на Деси, да, която също показа доста добри резултати. А сега тя ще ни разкаже и нагледно ще ни покаже какво, да, какво сега ще е необходимо да се направи. Абе, за... Зинепче, не попитахме Деси, боли ли е възстановяването, как е сега, има ли още болки в брадичката? Абсолютно нямам никакви болки. Това беше най-прекрасната операция, която ми се случвала до сега, защото аз имам и други, дори една друга операция, за която знаем. Ами не, това беше толкова лесно за преживяване, че още на втория, третия ден аз чувствах прекрасно, пък сега вече перфектно, изобщо нямам никакви проблеми. Това е прекрасно. Ето тук вече ни очаква доктор Денкова. Привет! Привет! Здравейте! Добре дошли! Това е доктор Лекова. Тя днес ще ми асистира с удоволствие и се надявам да постигнем финалните резултати. Здравейте, доктор, здравейте Денкова, и от мен! Предполагам, че чувате Гала вече. Само да си сложите шалката. А, така. Нищо, само ви поздравявам. Здравейте и нямам търпение да започваме с нашето красиво момиче. Предлагам да влеземе към кабинета, да се настаняваме и през това време вие, доктор Денкова, да ми разкажете какво е необходимо и защо най-вече е необходимо да се направи по лицето на Деси, за да гоним съвършенната визия на Ким Кардашиан. Да, бе, защо трябва да филър да се слага сега в брадичка? Снимка. Тя е на моя... Чакайте, аз ще ви асистирам през това време. На моето бюро, ако е удобно, за да не се премества. Аз през това време и аз да попитам, защо доктор Денкова трябва да се слага филър в брадичката? Тя вече си има брадичка, хубава е. Веднага ще обясна. Веднага ще обясна. Ако дори да не гледаме снимката на Ким Кардашиан, тя има вече една нова брадичка, Деси, но около брадичката, виждате, имаме определени хлътвания, защото самият имплант влиза в долната част на брадичката и той увеличава самата брадичка в предна проекция. Но ние трябва да дооформиме цялата зона около брадичката, защото имаме хлътвания на две места, имаме така наречения преджоул сулкус. Ето тази част, която също хлътва навътре. Моята идея е да направим цялата този зона с плавни преходи. Тоест, да не е изпъкнала само една брадичка като топчица, а да оформиме над импланта зоната, да направиме линията на долната челюст права и равна и по този начин да дадеме тази форма, която има и Ким Кардашиан. Да. След това вече, втори етап, след като попълна липсите в брадичката на Деси, вторият етап е да се доближиме това максимално. По-късно ще го разкажем, само да ви попитам първо, филърите точно как става самото запълване, каква е течността, ако мога така да кажа, която така се използва? Използваме филъри на базата на хиалуронова киселина. В днешно време технологиите страхотно напреднаха. Аз няма да споменавам с цел бренда на самия продукт, който използвам, но ще кажа, че това е така наречената Y-Cross технология, която е най-модерната технология, най-новата технология за производство на филъри. С какво тя е по-добра от останалите технологии при другите продукти? С това, че при нея имаме едно страхотно свързване между дълго и късоверижните молекули на хиалуроновата киселина, така, че те, когато продукта се инжектира в самата брадичка, той да стои дълго време там. Тоест, тази технология ни дава една дълга продължителност на продукта. Около година, година и половина. Това е първото предимство на тази технология. Второто голямо предимство на технологията е, че самите продукти, произведени по тази технология, са изключително пластични и ние можем много лесно, самият лекар, когато инжектира, след това да моделира продукта и той да застане в положението, в което той иска. Доктор Денкова, предполагам, че за широката публика хиалуроновата киселина е най-вече популярна с това, че се поставя в устните. Има ли разлика и ако има всъщност, каква е тази с филърите, които на Деси ще бъдат поставени?
Има голяма разлика, има различни продукти на базата на хиалуронова киселина. Дори от една фирма производител, тя произвежда различни плътности хиалуронова киселина. Тоест, за устните се произвежда една определена плътност, която е средна. За брадичка, за скули се произвежда хиалуронова киселина, която е много плътна. Целта на тази хиалуронова киселина, която ние и в момента ще поставиме, е да стои, да дава плътност, да дава предна проекция на брадичката или на скулата, в зависимост от това къде се имплантира и инжектира, и да може да оформи тази зона много добре, така че тя да изглежда първо естествена. Ако имаме загуба на костна структура или недостатъчно изразена кост, както в случая при Деси, освен импланта, ние с този филър ще постигнем все едно, че тя има много добре развита кост. Добре, аз нямам търпение, Гала, да започваме, но преди това, доколкото знам, трябва да видим една реклама и след това се връщаме отново тук, за да започнем така, с естествената част. Точно така. Продължаваме с следващата стъпка от трансформацията на Деси, за да се превърне в американската реалити звезда Ким Кардашиан. Сега доктор Денкова ще постави филъри на Деси около импланта на брадичката. Всъщност, нека не казвам какво ще направи доктор... Да, казвай, Зейнепче. Преди поставянето, разбира се, на филърите, традиционното разчертаване трябва да бъде направено и то да ни показва доктор Денкова къде и точно какво ще поставя. Точно, така, това каква е моята идея, която ние всъщност обсъдихме с доктор Стоянов преди още той да постави импланта. Идеята е следната, че след като се постави импланта, трябва да се изглади, ако мога така да се изразя, цялата зона около импланта. Виждате, че ето тук в тая част тя има една черта, най-просто казано, която всъщност прави брадичката разделена на две. А доктор Денкво, само да ви попитам, извинете, че ви прекъсвам, извън мечтата и да се превърне в Ким Кардашиан, по принцип тази черта не е ли симпатична според вас? Не е ли чаровно или не би трябвало да я има? Ами, по принцип, идеалната брадичка е с много плавни преходи между долната част, между долната устна и между останалата. Тя трябва да образува една права линия в областта на долната челюст. Това е така наречената идеална брадичка. И всяко хлътване, което настъпва с възрастта, разбира се, защото то е резултат от устаряването на тази зона, води до образуване на сенки при снимане на самия пациента, води до образуване на хлътвания тук, както ви казах, в областта на долната челюст. Води до понякога мускула, менталния мускул, който е под кожата на брадичката. Обръща самата брадичка нагоре и при много жени тя придобива един по-мъжествен вид. Защото обикновено при мъжете този менталният мускул е по-силен и той изпъва брадичката нагоре. И но това се образува тази така наречената ментал криз. Но днес гънка. Ще махнем тази ментална гънка и да продължим с разчертаването. Така, днес ще махнем менталната гънка. Идеята е механически да отпусна леко мускула още малко, да запълна отстрани тази гънка, която я виждаме и в същото време, за да направим плавен прехода, и да направим една права линия на долната челюст. Ето тук, в тази част, в така наречения преджоу сулкус, ще инжектирам също продукт, за да може да имаме една равна права линия на долната челюст. Колко ще бъде количеството, което ще се инжектира? Колко филъра ще се инжектира? Когато моделираме една брадичка, без да има имплант в нея, идеалното количество за моделиране или оптималното количество за моделиране на една брадичка е 2 мл продукт. В случая ние имаме вече имплант. Аз ще започна с 1 мл продукт от по-плътния продукт. Но много ми се иска след това, за да получим перфектният резултат, защото винаги перфектният резултат се получава с достатъчно количество продукт, а не с спестяване от продукта. След това ми се иска да използвам повърхностно или така наречената Tower техника,
отдолу в основата плътен продукт, а горе за да оформяне по-мек продукт, който да даде тези хубави извивки, които са естествени за брадичката. Ами предлагам ви вече да пристъпваме към самото поставяне на филарите. Аз с удоволствие ще започна, само ще помоля Деси да се смъкне надолу и да постави главата си на облегалката на самата... Това, че все още има отоци на някои места, доктор Денкова, няма ли да по някакъв начин да ви заблуди, да сложите повече, където в последствие ще спадне отока и ще се окаже, че е много филъра? Сега, в момента тя има минимални отоци, защото от една седмица аз съм и дала на Деси, имам връзка с нея и след като и бяха махнати конците, аз и дадох таблетки, които са за отоците и тя проведе едно много интензивно лечение за отоците, така че в момента отоците са минимални. Аз естествено няма да прекалявам с продукта и то това е точната преценка на лекаря, точно колко да постави продукт, къде да го постави така, че до две седмици този продукт да се разтеля перфектно и да даде максимално добри резултати. Добре. Да действаме. Добре. Действаме. Деси, притесняваш ли се, въпреки че този въпрос е изключително излишен, предвид, че за една операция се изрази, че си била все едно на парти? Ми не се притеснявам. Много добре се чувствам. Е, това е. Оставам те. Идеалният пациент е Деси. Това е истината. Абсолютно. Направо ги в мечтания. За да ми е удобно на мен за работа. И ще почиста цялата тази зона. Зинеп, че ти гледа отблизо всичко и след това... Следи нещата отблизо. Да. Изкъсо следи това, нещата, Гала. Взимаш една инжекция и идваш и почваме и ние да се запълваме с теб. Сега ми се иска да питам разни неща, но ще преча на доктор Денкова да работи. Не, можеш да питаш, можем да си говориме. Няма никакъв проблем. На много места ли ще набудем или не? На доста неща, на доста места. В момента това, което правя, е механически да отпусна мускула, който повдига брадичката нагоре в тази позиция. Аз искам механически да го отпусна надолу, за да може тази гънка да не бъде толкова драстично изразена. Това е моята идея. Как се отпусна? Това е началото. Това е с филъра. Плътния филър започвам да работя с него. Влизам в менталният мускул и механически започвам много внимателно, за да не нараня пък импланта. Но той импланта е в долната част. Аз изобщо не стигам до него. Просто аз работя в тази част, където е над импланта. Да. А доктор Денкова, има ли все пак някакви противопоказания тази процедура? Коя процедура? Работата с филъра? Да. В момента, която прилагате на Деси или всеки може, който разбира се има необходимост да си я направи? Ами, доказано е във времето, филърите вече имат те са на пазара около 20 години, така че тези лекари, които от 20 години са започнали да работят с различни видове продукти на различни фирми, имат доста голям опит и е доказано, че филърите на базата на хиалуроновата кисна са едно от най-безопасните неща, които можем да инжектираме в лицето. Единственото нещо, което има противопоказания и аз никога не инжектирам филъри при пациенти, които са бременни и които кърмят. Това е абсолютен закон. И при пациенти, които са с злокачествена форма на някакво заболяване в неговата активна форма. Добре, доктор Денкова, благодаря ви за сега. Ние, Гала, ти предлагам да се оттеглим, за да могат съвсем прецизно да продължат да работят специалистите по Деси. А на следващото включване, освен че ще видим продължението на процедурата, ще разберем и защо е необходимо тези иначе прекрасни устни на Деси да бъдат и леко контурирани. Най-вероятно, разбира се, досещате, за да се доближат до формата на устните на... Последен въпрос обаче, защото аз вечно имам някакви притеснения, искам всичко, с всичко да съм наясно. Деси нямаше никаква брадичка. Вече има сложен имплант, има брадичка, сега ще добавим и филари. Няма ли опасност доктор Денкова да стане пък някаква сега много масивна брадичка? Или не, няма опасност да стане, защото аз
Извинявайте, аз не работя в зоната, в която е импланта. Значи аз много финно и деликатно само запълвам местата, където имаме загуба на обем и тя е видима. Аз изобщо не искам да правя нов обем вече. Обема е създаден от импланта. Моята идея е единствено и само да домоделирам, да доусъвършенствам тази брадичка, за да бъде тя с много плавен преход и да направим ето тази линия на долната челюст равна, защото в полупрофил и профил тя има точно тук има едно хлътване. Това ми е следващата идея. Сега тук ще запълна тази част с по-мек продукт. Тук сме отпуснали вече, тук ще дозапълня и ще оформим цялата тази част да бъде много естествена и прехода между самия имплант и останалата част да бъде равен и плавен. Това е моята задача. Всъщност аз не искам да правя вече нов обем. Няма да очакваме от тези филори. Добре, оставам ви да си работите. След малко ще се видим отново. Сега е време за специалната ни среща на кафе днес. Вижте с кого е.